Здравейте! Отново тази седмица ние ще имаме по-задълбочени занятия по въпросите на продукта и продажбата. Да ви кажа, това не е материал, който може въобще да се разгледа за една седмица. Не е възможно за който и да е. Това е наука. Наука за цял живот. Имаме две неща. За да имаме продажби, ние имаме задължително продукт. Продукта и продажбата, някъде го казах по другите ни представяния, Ин и Ян за света, мъж и жена, отново повтарям. Не може да имаш продажба с хубави продажби с лош продукт. И продукта, и продавачите трябва да бъдат на 6+. Какво още ни трябва? За да имаме един успешен бизнес, без продажбите не може да мине. Няма шанс. Продажбите са най-важното нещо. Там е и рекламата. Реклама, маркетинг, всичко се върти около продажбите. Подбора на персонала, human resource. Колко важно е, можем ли, обучението на персонала, менеджерите. Да, ние да речем, занимаваме се с по-малките фирми, по-малкия бизнес в България, но може ли един от най-малкия, от мъничкия бизнес, за да направи първата крачка е най-трудната. Не е проблем за, кой да каже, да не правя реклама, на магазини Европа да отворят нов магазин. Те имат система, те могат да отворят. Малкият бизнес, за да отвори от единия магазин, от едната лавчица, дето е направил, или единия дюкян, за да отвори втори, му трябват невероятни усилия. Невероятни усилия. Там е моето място. Там да дам увереност на хората, там да се научиме заедно с вас как може да разширите бизнеса, какво ще ви трябва, за да разшириме бизнеса. Колко стъпки ще трябват? Какво ще направим с търговската марка? Марката, колко е важна и какво представлява опаковката, марката? Какво можем да направим за рекламата? Имаме ли онлайн, офлайн реклама? Медиите? Какво друго знаеме? Всичко се върти около продукта, но да не се лъжеме. Каквато и да имаме система за продажби, и имаме скапан продукт, който не носи ценност на купувача, няма шанс. Перфектна да бъде системата. Когато ние предлагаме продукт, който не е на нивото на потребителите, ние няма шанс да продължиме и да работиме успешно. Това ще бъде нашето занимание през тази седмица, малко по малко. Ще вървиме напред, стъпка по стъпка, по всички тези, които аз ви го казах. Ето дори религията. Религията фантастично е измислено преди векове. Имаме продукта Исус и църквата е продавача. Колко е добра и успешна, колко повече се развива религията, толкова продавача трябва да бъде на место. За такива неща ще говориме. Заповядайте на страниците на нашия сайт. Там ще намерите допълнителна информация за всички, които желаят и искат да станат успешни продавачи. До скоро!